Най-доброто, което можете да направите за децата си през лятото, е да ги мотивирате да прекарват повече време на открито. Това е трудна задача, тъй като изкушението на компютърните игри и телевизията е голямо колкото детската фантазия, а площадките за игра в градинките са мръсни и не особено атрактивни. Добрата новина е, че с желание и минимални средства всеки двор на къща или кооперация може да се превърне в чуден детски кът за игри и опознаване на природата. За направата на детска площадка е хубаво първо да определим възрастта на самото дете. Ако е до 5 годишна възраст, се използват пластмасови съоръжения, както парзалки, люлки и модулни конструкции, тъй като те са най-безопасни и лесни за игра. Най-добре би било да имате пряка видимост към площадката от балкони или веранда, така че малките правилници да са винаги под око. В случай, че искате да си предпазите зеленчуците и растенията от малките деца, препоръчвам тази пластмасова ограда. Гости на нашия детски кът днес са сладурите от вокална група Бон-Бон. Мекалиница и нагоница тя обича. Чика? Обичам како и дъв. Препоръчвам ви, там където малките деца играят, да не използвате торове, химикали и разни пестициди, защото има вероятност от отравяне. Преди да поставите самото съоръжение, уверете се, че е добре нивелирано. След това, като поставите самата конструкция, уверете се дали е добре закрепена. В случай, че в двора ви не расте естествена трава, имаме варианти. Като използвате изкуствена трава, която също е на 2 и 4 метра ширина. Понякога не е достатъчно да оставите детето си да се забавлява само. Вместо да бъдете пасивен наблюдател на игрите му, бихте могли да прекарате забавни часове заедно, като засадите цветни лехи и му разкажете как растат и се развиват цветята в градината. Позеленявайки своята градина, детето ще усети естествената си потребност за приближаване до природата. Привържениците на лечението с живи цветя, флуоротерапия, смятат, че растенията, подобно на батериите, трупат в себе си енергия докато растат, а след това я отдават, като по този начин нормализират енергийното пространство. Отдавна е доказано, че ароматите на растенията имат положително въздействие върху нервната система и поддържат защитните сили на организма. Понеже децата са много нетърпеливи и ако трябва да чакат цяла година, за да видят резултат от труда си, избрахме такетиса, който е цъфнал и е прекрасно растение за през лятото. Сега ще ви покажем как се съди и съответно какво са направили те. Има много начини да превърнете дори най-скучния и занемарен двор в интересна и безопасна площадка за игра, която дълго ще радва децата ви. Трябва ви само малко детско въображение, доза планиране и свободни часове за забавление на открито.